емоционално приветствено слово, Мария Габриел, член на Комисията по земеделие и развитие на селските райони, откри международната конференция, посветена на пчеларския бранш. България днес показва как всички от различните нейни краища можем да покажем едно. Колко важно е пчеларството за България и Европа. Не съм пчелар. Семейството ми не се занимава с пчеларство. Умът и сърцето ми обаче са в плен на сектор, който несправедливо няма все още своето достойно място в хранително-вкусовата верига. И вярвам, че България и българските пчелари ще са следващите, за които ще кажем и ние сме дали нещо на света. Опит, малко емоции, но без тях не може, знания, упоритост, диалог и визия за бъдеще. Видеообращение направи Тонио Борг, еврокомисар по здравеопазване. Той поздрави организаторите за идеята да бъде проведен такъв форум и акцентира върху усилията, които трябва да бъдат положени за опазването на пчелите и мястото на науката в тази отговорна мисия. Прочетено беше и писмено приветствие от Дачиан Чолуш, еврокомисар по земеделие и развитие на селските райони. Той подчерта, че пчеларите, освен от националните програми за подпомагане, могат да се възползват и от втори стълб на ОСП, програмата за развитие на селските райони, за обучение, консултантски услуги и други. Приветствено слово имаше от страна на Етиен Брюно, председател на работната група за мед към Копа Коджека. Михаил Михайлов, председател на Съюза на българските пчелари, завърши изказването си с призив към управляващите. Господа, опомнете се, пчелите не са всичко, но без тях не може. Моля, помогнете на пчелите и пчеларите в Европейския съюз. Конференцията премина в три панела с интересни презентации, представящи Европейската стратегия за спасяване на пчеларството, както и опита на други европейски страни за неговата защита. Презентациите бяха обединени в три теми – проблеми и предизвикателства пред пчеларството у нас и в Европейския съюз, действия за подобряване на положението в сектора и неговото бъдеще. Форумът завърши с дегустация на български мед и пчелни продукти.